днешната количка Peugeot 207. Като тук в момента е с оригиналното радио и отдолу някакво забито пайнерче. Ще слагаме някакъв китаец. Клиента си го е поръчал от Алито. Кой имаме тук? Това джобче ще се монтира на мястото на кастфончето, както си е било. Някакви пластмасари. Тук ще се монтира таблета. Един кашон кабелаци. И това, ако сработи, ще е добре. И това вече е самия таблет. Да видим какъв буклуджак. Не, направо бай китаец. Еха! Това е и с 6 ГБ RAM и 128 вътрешна памет. Това трябва да фърка. Добре. На първо четене нещата изглеждат добре. Остава да изкормим вътре да видим кой има. Да направим място за китайца. Така, сега някои неща, които в повечето случаи клиентите не ги виждат, обаче монтажниците виждат зор. Или по-скоро не че виждат зора, ми губят излишно време, за което не се оценява. Ето сега някой тук рязал, преправил. Ясно е защо е преправил, защото оригиналният кастфон си пилка през него парктроника през тон колоните, а пък като е сложил новото радио, който го е слагал някога, резнал едната задна тон колона, все пак да се чува. Да, обаче аз и тия букуци сега трябва да ги махна. Трябва да възстановя оригиналната инсталация както си е, че тогава да я штракна към китаеца. И отделно клиента иска това по някакъв начин да му го закарам додолу или да го удължа да видя откъде мина, за да се сложи оригиналното дисплейче. И къде? Тук някъде е тъй да седи. Поръчал си е клиента пластмаска, там преходник, да застане там. И така, ще видим какво ще свърши. И къде? Така, вече е възстановено. Ама това гледна време докато стане така. После пък се надяваме вече и каштракнем буксите и китаеца да бачка.
И така, ето го крайния резултат. Какво се получи с китаеца. Преместил съм, ето е тук дисплея. Направих една циганийка временно да го хвана, докато си му дойде правилния панел. Двете USB-та плюс входа за слота за SIM карта. Ето е тук така в джобчето прибрани. И остава да видим как работи. Тя без ключ май няма да запали. И палим. Така. Дисплейчето работи. Даже се говори с мултимедията. Мултиволана работи. Така. Климатика, освен тук, показва и тук вече. Модерна работа. Сега, тъй като нямаме оригинален къстофон, бай китаец какво е измислил, стига да е изпратил правилния модул, после през сервизното меню правилно да го настроим точно какво е, що е, защото не са ли настрои както трябва, нищо няма да работи. Като цъкнем тук на Car Info, отиваме на Keyset, ето ги бутоните, които ни трябва за това. Натискаме меню, входим си менюто, стрелките наляво надясно. Искаме да спрем да ни свети, натискаме Dark бутона, хоп, угасва се. Пълна функционалност на мултиволана. Сега, към комплекта онова говорителче, от него трябва да излезе звука за парктроника, ако има колата оригинален парктроник. Хоп, задна. Нямаме задна камера, клиента не е пожелал, но оставих функцията да работи, защото излиза графика на парктроника. Както и тук излиза, но и тук излиза. Така, затворена врата се показва. За друго не се сещам. Аварийките си работят. Те просто се прехвърлиха на това. Тук от към пластмасария не е пълно щастие. Ако се загледаш, има някакви неща, дето лекичко бягат, но толкова може китаеца, а може монтажника, толкова да може не се знае, въпреки че се постарая да го направя възможно най-добре. Друго какво? Качил съм едно лейсче, задължително. Наместил съм светлинките, осветлението да се работят с същия цвят, или възможно най-близкия към оригиналните. Хоп. Ето така, да прилича като оригинално. Отделно имам YouTube, без сега нямам интернет, не съм му дал. Онлайн радио. Тук имаме iGo, офлайн навигация. Ако ходим нещо Турция, Мурция,
искаме да караме без да ни дръпва от интернета. Цъкаме си радио и на дисплейчето си излиза също кое е радиото. Сменяме. И така, един от малкото пъти, където всичко с малко преправяне се получават нещата. Друг път се налага много преправяне. И така. За тази кола толкова. Някой ден може да сложим задна камера. Говорителите във вратите са за кофата, за нищо не стават. Ужасно свири. Те просто са се свършили, са се изпяли песента. Някой ден може да тя да ги сменим. Тогава ще стане колата топ. Чао, чао!